И така, хора, пиратките Орка 2 се оказаха доста добри и най-вероятно ще взема поне една кутия да си имам, но утре е време да се качва ново видео и трябва да снимам. Но ще взема една кутия задължително, доста са добре за 15 лева 20 броя в кутия. Нека да започнем с тригръмките от миналата част. Драконовите яйца. Още един бенгалски огън. Двете кутии Big Bang, защото това са най-добрите пиратки според мен и за последните поне 8 години, над които за всяка година съм взимал такива. Двете пакетчета ракетки с 6 броя вътре. Ето и ефектите, мисля, че не ги снимах миналия път. Който не е видял, да си спре видеото, защото имаме доста за показване. И вече отиваме на зарята, защото тази година съм наблегнал доста на зарята. Една ракета, която взех отделно за 5 лева. Ето на Енигма. И е 23 грама нек. То пък е от другата страна. Тук по-надалече да сложа. И затова започваме римските свещи. От 6 лева на места миналата година и 7 лева на места съм 8 лева. И тази 8 лева. Това пакетче, което съм го взел, е 7 лева. Rattle Snake. И ето другите. Така, вече отиваме на по-голяма римска свещ, която е 12 лева. Hot Thunder с 96 грама нек. F3 категория с 8 изстрела и тези са с 8 изстрела. Една доста по-голяма римска свещ, Мания, 1,2 инча изстрел. Пак е на Tropic Fire, вижте колко е дебела. Доста е огромна в сравнение с другите. След това отиваме на пиробатерията Pixi за 10 лева, която я набарах на доста ефтина цена. В момента е 15 лева. Новото попълнение е пиробатерията Zeus, която е с 32 изстрела. Ето и ефектите. Мисля, че това ще стане доста добре. Последвайте канала, защото може да кача видео как гърми на Tropic Fire. И най-голямото нещо. Един огромен пакет ракети. Ето ги. Вижте колко е голям пакета. Вижте колко ми е ръката. Представете си какво става на въпрос. Едната голяма ракета ми е почти колкото е ръката и тук пишат ефектите на ракетите. Пакета се казва Super Party с 11 броя. Отново на Tropic Fire. Тези малките може да си направите сметка колко са и вече стават по-големи и най-накрая тези две огромни ракети. Отзад е ето това. Ако ви интересува нещо. Но все пак съм дължен да ви покажа. Отзад задължително има пръчка, с която може да си поставите пръчката на ракетата. И една малка пръчица, която да я запалите. И тя да гори реално като цигара, за да може да запалите фитила. Дори да има много силен вятър. Пробвал съм, работи. И така, приятели, това е моят арсенал за нова година. 2026 година. До нова година. Чао ви!